Здравейте, приятели! Избор, че започна! Молим да останете с нас следващия половин час! И за днес сме ви подготвили много народни песни и танци. В предаването ще включим и рубриките Загадка и Видео за познанство. И така, след словесното въведение, стартираме с първото изпълнение. Хайде да играем! Thank you.
с 10-годишния Павел Димитров. Той е от Пловдив и един от солистите на формация Куклици. Негов преподавател по пеене е Виолета Щерева. Ето как се представи Павел на сцената на Балканския шампионат по фолклор. Еврофолк, жива вода, град Хисария. Казвам се Павел Мирославов Димитров, на 10 години от град Пловдив и съм част от формация за автентичен фолклор Куклици. Кога започна да пееш към тази формация? Започнах да се занимавам с фолклор преди 4 години. Как се случи? Кой те насочи към народното пеене? Един ден просто си ходих, просто се разхождах и чух народните песни и много ми харесаха. Къде ги чу? В ОДК Пловдив, формация за автентичен фолклор, Куклици. Сега какъв мечтаеш да станеш? Аз мечтая да стана естествено народен певец и много известна личност. С кои песни се представите? Изпълних песните Кера Бойданова и Едно салудо и зрилка. Много труд ли положи, за да ги научиш? Да, много труд. Колко време те отнема разучаването на една песен до степен такава, че да ти харесва да си доволен само от себе си? Може да отнеме една седмица, защото трябва да я разуча, да я чуя и да, трябва да ми хареса много. Тук за кой път се явяваш? Явявам се за четвърти път. Че видиш ли, ага го носям, галиш ли? Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, носи го. Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, носи го.
вече сме в рубриката Загадка. Задачата ви за месец април е да обясните произхода на името на месец април. Чуйте! Защо четвъртият месец от годината се нарича април? Чухте нашия въпрос към вас за месец април. Ако знаете отговора, изпратете ни го. Ето как може да се свържете с нас. Писмата се изпращате на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният номер на Изворче е 062-62-34-64. Запишете си интернет адреса izvorche.abv.bg. Крайният срок за отговори е до края на месец април. Едно, но наистина достойно за финала днешната ни музикална среща. Този път избрахме да приключим с варненски танц в изпълнение на победителите в Черноморски събор Еврофолк. Това са децата от ансамбъл Огнени ритми град Свищов. Хореограф и режисьор на Огнени ритми е господин Стефан Костадинов. Вижте танца, а от нас двамата довиждане!